Два вековни клуба се изправят един срещу друг. Два клуба с различна философия за футбола. В дясно на обраната Илкер Будинов, в ляво трябва да действа Густаво Каскардо. Двойка централни защитници Феликс Ебоя и Емил Виячки. Пред тях Лачезар Котев, Филипе Чакартеги, Хуан Пабло Саломони, който е капитан на отбора, и Лучано Складроне. Предишния кръг Беройци останаха без старши треньор. Двубоят в Кърджали започна. Той от стената, която е изградил, да скача високо. Стената не скочи много високо, топката мина Ксака. Той обръща фронта на нападението отляво, където е Иван Тилев. Густаво Каскардо. В тази позиция на Густаво Каскардо му е удобно да шутира, тъй като той е със силен десен крак. Борислав Цонев. Чинонсов успя да играе с топката. Какво спасяване на Артур Мота. Будинов сега разиграва с Борислав Цонев. В този момент пък всичко за първата част приключва. Арда и Берой ще се оттеглят при резултат 0-0 на почивка. В състава на Берой логично няма промени, тъй като гостите изнесоха едно прилично. По Емил Виячки остават в центъра, отляво Густаво Каскардо. Пред тях вече като единствен дефанзивен полузащитник. Че атаката в момента е за Берое. Тяго Сейхас отляво. Включва в това разиграване Енцо Испиноса. Последният центрира. Оста балонна топка в наказателното поле. Въпреки това Фереро успя да играе с нея. След това Леандро Голтой отправи удар блокиран. В крайна сметка нямаше никакви възможности обаче пред аржентинеца да покаже своята класа. Предни позиции. Сега още една възможност за Пачаме да шутира. Топката е в краката на Леандро Голтой. След това ужасяващо влизане на Голтой в тялото на Анатолий Господинов и жълт картон в рамките на правилата обаче. Исмаил Фаер сгреши крилото на Берое. След това Лачезар Котев се опита да... Сейхас към Хуан Карлос Пинеда. Удар на Хуан Карлос Пинеда и резултатът е открит в 61-та минута. Сякаш доминиканецът изненада с това изпълнение Анатолий Господинов, който допусна топката да мине зад неговия гръб и да се оплете в мрежата му. Така, 1-0 в полза на Берое в 61-та минута. Още веднъж това повторение показва колко свободно пространство имаше пред Хуан Карлос Пинеда. Получи топката зад гърба на Лачезар Котев. Точно между линията на полузащитниците и централните бранители. Хуан Карлос Пинеда, без много да му мисли, отправи удар, който ще изпълнява. Засилва се Тонислав Йорданов. Удар право в стената. Още една възможност. Тонислав Йорданов и резултатът е изравнен. Какво попадение на футболиста с номер 19 за състава на Арда. Изглеждаше така, сякаш Арда няма никаква идея как да стигне до гола. Трябваше му някаква магия, трябваше му нещо нестандартно. Но още веднъж повторение. Тонислав Йорданов с перфектно изпълнение, мога да кажа. Не такова беше неговото от фал. Той вече в наказателното поле. Връща към Хуанка Пинеда, който сгреши в опита си да намери Карлос Алгара. Сега предпоставки за контратака. Борислав Цонев отдясно. Има подкрепа на своите отборници, но и много бързо няколко човека в зеления екипи се върнаха в отбрана. Чинон Софор сега добре завъртя топката. Чинон Софор пасне към Стефан Статев. Какъв пропуск. Политино към Кеми Сейхас. Отново Политино. Ще видим удара на Политино. Направи го. Господинов се намеси в първи момент. След това сериозно разбъркване. В крайна сметка топката е изчистена. Още едно нарушение. Най-вероятно ще видим и още един жълт картон. Точно така. Получава го Филипе Чакартеги. И в този момент чуваме и последния съдийски сигнал.
Арди и Беро не успяха да се победят. Двата отбора завършиха при резултат 1-1.